Здравейте хора, тук са Пичарите БГ, аз Зелдракс и Ники Баба. И днеска почваме нова поредица с най-добрите скачания на седмицата. И на деня. Може да имаме или през ден, или пък през седмица. И тъй като те много ми помогнаха и скача на тази голяма карта, на тази голяма планина, разкачаме. И се надяваме да ви хареса, абонирайте се, дайте почитане за клипа. И старт! Хайде! Да не остане! Пускам се! Fuck you, motherfucker! What the hell? Fuck you! И виждате как се самоуби. И аз се самоубих! Чакай! И ето умралата ми част, как го я... Дано да ви е харесало, абонирайте се, всяка седмица или всеки ден ще качваме, не знам. Абонирайте се, дайте положителен вод за клипа и чао!